You made me alive when I was dead. You raised me up and seated me with Christ. It's by your grace that I am saved, and it's through faith. It's the very gift of God. В посланието към римляните апостол Павел записва какво трябва да направи един човек, за да може да бъде спасен и Бог да прости неговите грехове. В 10 глава, 9 и 10 стих той е записал: защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце вярва човек и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. Ако ти, който си гледал този клип, осъзнаваш това, което Господ Исус Христос на кръста е направил за тебе,
как Той е умрял за твоите грехове и искаш да вярваш в Него, и искаш да бъдеш спасен, позволи ми да те водя в една съвсем кратка молитва. Ако ти искаш и вярваш, помоли се заедно с мен. Господи, аз съм грешен човек. Много пъти в своя живот съм правил неправилни неща, които ти наричаш грехове. Аз не те познавам, обаче искам да вярвам в теб. До сега не съм оценявал жертвата на Твоя Син Исус Христос, но сега разбирам какво е направил за мен. Разбирам, че на кръста Той е умрял за моите грехове. Моля Те, прости ми в името на Исус. Господи, аз приемам Твоя Син Исус Христос за мой Господ и Спасител. Искам да Ти благодаря, че Ти прости моите грехове. Помогни ми от сега нататък да живея по Твоето Слово, Библията, и по Твоята съвършена воля. Амин.